беше на него една от дъщерите, дъщерка и беше преподавател в Национална полка и самата Цеца беше преподавател. 27, село Миланово, община Своге, е чест и удоволствие да участваме в Националния фолклорен събор на Рожен 2015 година. Щастливи сме, че можем да ви поздравим с песни, огласили нашия Балкан в северозападната част на Стара планина. Песни и дрехи на нашите предци, съхранявани и предавани до наши дни, за да ги покажем и изпълним пред вас на Роженските поляни в Родопа планина. Благодарим на организаторите за възстановения събор и представената ни възможност да изпитаме магията на нашия фолклор тук, от звуците на музиката и песните, от ритъма на танците, които подхранва духа в нас, за да ни има като българи от векове и в бъднини. Чада на майка България! Пожелаваме здраве, весел празник и нови срещи! Затворен, Георги, затворен, затворен, забоварен. Целого село забрави, майка му не го забрави. Майка при Георги отиде, Георги си майка попита. Седат ли, мамо, момите? Седи ли Райна Попова? Майка на Георги думаше, седат си, синко, момите. Седи си Райна Попова, седи си Райна Попова. С нощка е Райна годена, годена и негодена. Георги се Бого помоли, отваряйте се загани, отключвайте се и порти. Господ си Георги послуша, отворили се зандани, отключили се и порти. Право при Райна отиде и сина Райна думаше. Така ли, Райно, думахме, това ли бе думата? Малко назад трябваше да гледам. Да. Че не да се видят да ви играят. Чакайте да се нагоди, бебето. Нека се нагоди. Не се виянте, бодуня, че ти не петко, медуня. Не се виянте, потруша, че ти не петко, хитруша. Не се виянте, подбуко, че ти не петко, хайдуко. Вашите янке излъже и ще те върже на въже. Червена капина капеше, Иван Калина апеше, Калино гидна череша, я дай ми дата нареша, абре Иване, будало, барем да имаш чесало. Зареши са, пейкуна нагоре, че ти иде, че по доздоле, че ти иде.
Secondo zdole pa ti nosi, urca sa sredence da mu staneš, bulka sa sredence pa ti nosi, urca sa sredence da mu staneš, bulka sa sredence. Кажи ми, Динче, кажи ми, байно, кажи ми, Динче, кажи ми, байно, с какво се дари Балтаза, байно, с какво се дари Балтаза. Не знаеш ли, байно, не знаеш ли, не знаеш ли, байно, не знаеш ли, с какво се дари Балтаза, байно, с какво се дари Балтаза. На тънко кръстче, коланче, байно, на тънко кръстче, коланче, на бела гушка, герданче, байно, на бела гушка, герданче. На сръчни ръце, ковани гривни, на сръчни ръце, ковани гривни, на бързи крака, жълти ми чехли, на бързи крака, жълти ми чехли. Кога на хоро отида, байно, кога на хоро отида, моми ергени да гледат, байно, да гледат и да ме питат. Кой ти ги купи, закупи, байно, кой ти ги купи, закупи, и ти ги даро подари, байно, и ти ги даро подари. Сега, искам аплодисменти, баба Нада да дойде до мен, искам снимка с нея. Искам аплодисменти.